аз съм също. Почваме. Целим шахтите, да знаете. Първото не го бройте. Той е аут. Второто е 10, 20 и 30. Играем до 60. Два пъти 30. Трибуна моци! Оле! Колко малко стана. Така, продължаваме. 40. Това е нашия блок. Гледай сега каква работа. Гледай. Уау! 20 точки, играем до 60. Ари. Гледаме от 1, 2, 3, 4, 5, 6. Шести етаж на трибуна моци. Да, де. Крака ли да ти гледам или там? Добре. Как лей? Магия. Лей крака първо. Ръки ли отсили? Не знам, не видях. Втори. Това е моята стъпка. Засилка. Накосъм, братчет. Зиги-заг. Люси, ако знаеш какво става, ако правиш така. Добре, Люси отиде там за малко. Аз сега ще стрелям удара. Не мога с да снимам. Като снимам не мога да се получи. Това на пауза. Хора, искам само да направя няколко кръченца. Сега аз съм. Да, ти си. Аз се шутирах удара. Той рита стая, аз стая. Аз съм българина. Аз съм жълтия. Смешната засилка. Ай, стига толкова. Стига! Не вкара. Тя топката ми е застанала на почти правилното място. Така. Дръж, бе. Люс. Имс. Луда засилка, хора. И ни вкара. Чакай, така хора казвай. Вътре май. Не знам. Вътре ли беше? Да. Добре, то се видя беше. Ей, там беше. Да, ма. Тъй продължаваме, хора. Снимам! Айде. Вкара, нали? Значи 40, нали? 30, добре, ай. Те хора 20 на 30 с 10 точки го водя. Последен провал или? Той реши да рита с тази. Аха. Айде.
Хайде, хората те чакат. Добре. Така. Тап. Те хора. Вижте, това е тъп. И точно на раната си. Хора, продължаваме. Сега следва последно. Някой ден ще успее. Дай Боже. Да. А, не, чакай, не. Лежаваш, ай. Те хора, продължаваме това последния удар. Да. Ще има още епизоди. Ай, аз един последен и ги свършва. Тей, давам. Вижте само. Ай, стига, Айде, това бяхме. Да. Ние Люско и Виктор. и чао.